scale team, Иран Додан 26 and 2. 30 секунди имаш. Двайсет. Три, две, едно, ти си. Давай, леки си тия. Давай. Дай. Леки са ти, браво. Давай 110. Браво. Имаш още 3 минути. А? Не беха ли 4? Значи имаш 2 минути още. Давай! Дай, бутай! Браво, бе! Пробвай 113! На втора минута си. Ако беше условно с 110 и после 115, то 105 изморил да кажем. Сега ще прави комплекса ли? Какво ще правиш? Ти ако искаш, така, защото случайно ако мръдна назад, няма да се види, мога да преместиш така хубаво да се съвижда. Така, мога да си играеш колко искаш. Мога даже това го дадеш малко насам кутията да се вижда хубаво там за бърпито. Така, добре, май. Далече малко. В смисъл, като примерно кутията да дръпне половина. Дай да я дръпнем по-напред. Да, дигай спокойно, дигай. На трета минута си. Ще засилим и столчето. Да. Така виж сега колко хубаво се вижда. Да се виждат хубаво бърпитата. Имаш... Сега има почивка от 3 до колко? До 4. От 3 до 4 почивка. Като 4 до колко? 10 минути комплекс. – 35 секунди. Да, 20 секунди. Десет секунди. 5, 2, 1, давай. 1, 2, 3. Едно, две,
3, Значи малко мърдаш по принцип. Да. Там където тия, той няма никакъв проблем. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво! Перфектно! 1, 2, 3, 4, 5, 6, екстра. Лоста оставай го по-напред. По средата на кутията. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, браво, 8, айде последно, 9, браво. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, айде още едно последно. 9, браво. Добре си, браво. Дай 2 по 6. Едно, 2, браво. 3, браво. 4, 5, 6, 7, 8, браво. Още 4, на един път. Почини малко и на един път. Едно, 2, браво. 3, последно, дай, бутай. 4, браво. Последен рунд. Едно, 2, 3, 4, 5, качвай с двата крака и не спирай. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, браво, браво. Още 3. Още 3, 15, а ти е последен. А, да. Едно, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, на 10-та минута си, 6 минути. 10, 11, 12, 13, 14, 15, браво! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, Аз ще ви дам два лоста. Аз ще ви дам. Ето, кой си първо. Вие правили тя ги вече с мене. Ще да ги правите. 10, 11, браво, браво, 12, 13, 14, 15. Сега да спирам или да снимам там? Само го спреш, това ли е тренировка? Да. О, го спреш. Не, после то ще остане друго време за снимане. Сега снима, продължава да снима. Ето виж. Продължава да снима и горе. Това е за текст. 20 kg. Дай там само да снимам. Чакай малко. Готово. Птица. Готово. Снимай тук. Дай от тук. Аз не съм го спрал. Натискам да спра време. Сега вече го спирам, нали? Сега вече като го спреш, го спираш.